Добър вечер и с прогнозата за времето. Тази нощ превалявания и прегърмявания очакваме само в северните райони. Утре сутрин повече облаци ще има над северните и западни райони, а над останалата част от страната ще бъде слънчево. Следобед обаче от запад на изток постепенно ще започне да се увеличава облачността и на много места ще превали и прегърми по-интензивно в Дунавската равнина и над планините. Максималните температури ще бъдат в широк интервал от 26 до 35 градуса. На морето сутринта ще има разкъсани облаци, но през деня ще бъде предимно слънчево. При вечер отново ще се заоблачи, но ще остане без валежи. Ще духа умерен вятър от изток, северо-исток. Температурата на въздуха ще бъде около 27-29 градуса. Тази на морската вода около 25 до 26 градуса. Времето в Европа. Над централните и южни части ще има превалявания. Значителни валежи ще паднат в Алпите, Унгария, Северна Румъния. И на трите южни полуострова ще има интензивни дъждове с грамотевични бури. Слънчево и с температури близки до нормалните за края на месец август от 20 до 25 градуса ще бъде в северните страни. У нас в четвъртък и в петък ще има слаби превалявания, по-съществени над южните и източни райони. В петък ще преди обед, обаче ще бъде слънчево. През почивните дни температурите ще се понижат и вече ще бъдат близки до нормалните за това време на годината, между 23 и 30 градуса. Такава е прогнозата за времето. На вас хубава вечер с ТВ7.